Къде се намираме ние в момента? Какво място виждам тук? Аз съм попропуснала миналия път места. Да. Между другото, стана много. Явно доста неща се случи. Да. Успяхме да тръгнем в крайна сметка на пътешествието и в момента сме в Патагонските гори, където е изключително страховито, доста страшно. Значи вече не сме все още забили в хотела, тръгнали сме си от него. Не. Не сме в хотела, а вече само секунда, тук да поправим някои неща. Колеги, управете долу таз бара, за да се скрият, тъй като играта по някакви непонятни причини излиза на фул скрин. Само секунда. Норче, кажи за нашите стримове междувременно в сряда. Да, ами както вече знаете, Роро, всяка сряда има мистичен стрим, в който разцъква игрички, като Black Mirror, като Myst 4, доколкото знам следващия път ще играем. Myst 4 ще довършваме. Да, довършим. Да, да. И сме се разбрали всяка сряда след неговия стрим, аз да довърша с един такъв затапващ мистичен стрим. Затапващ мистичен стрим, звучи много добре, добре. Затапващ мистичен стрим. По-скоро не затапващ, ами така, полюшкващ се. Полюшкващ. Много приятно, така ме приспавам чувство. Все едно бях бебенце и мама ме люлеше в люлката и така беше. Ами те много хора казват, че когато ми гледат стримовете им се доспива и не могат да разберат дали е защото говоря много приспивно или защото съм толкова скучна. Едно от двете, не знам, вижте някой път. Не, защото си нежна и говориш като фея и винаги избираш да някакви такива много интересни игри, такива ни особени. Да, миналия път играхме Контраст, даже на следващата сутрин имах още един стрим, в който завършихме играта. Да. И започнахме. Извънреден. Два извънредни стрима за тази седмица. Какво правим от тук нататък, приятели? Вече можем да поспрем перфектната музичка, с която се раздвижахме цяла нощ. И от тук на сетне ще чуваме само звука. Зловещата музика от играта. Да, вече става малко по-такова, малко по-мистично. Малко по-крипи. Точно така, малко по-крипи. Надяваме се, че сте се настанили удобно някъде у вас или ако сте на гости, няма значение, на диван. На диванче, в легло, на кушетката, на перваза, на прозореца, където ви е най-удобно. Или в някой готин хамак, примерно, нещо такова. Или на пода, както аз обичам или да седя. На пода. Супер! И сте готови за приключенията. Hidden on the Trail of the Ancients. По пътя сме на разгадаването на древно проклятие. Всъщност, знаеш ли какво стана тук? Някакви яки визуализации има зад нас. Знаеш ли какво случи миналия път? Колеги, нека да видим играта. Разкажи и заедно с Цвятко, който ще навигира, ще се ориентираме. Всъщност, тук играта не е чак толкова тъмна, колкото изглежда. Какво става тук? Ние пристигнахме на мястото на експедицията реално. Тук те са си направили базов лагер и са се разпръснали в няколко посоки. Не знам дали имахме карта. Я да видим инвентара. Едната част от експедицията е отишла на юг, другата на северо-исток. Нещо обаче е подгонило един от хората. Той е бил в някакъв невероятен ужас. Някакво зло същество или някаква зла сила го е подгонила. Другите безследно са изчезнали и реално ние не можем да ги открием. Ето е картата, между другото. Ето тук в ляво на стената, вътре в една от колипките, намерихме и самата карта. Те са очертали, както виждаш тук отпред, целият план на експедицията. Местата, които са посетени, са маркирани. Те са се натъкнали и на много интересни такива археологически находки. Но какво зло са събудили и какво ги е преследвало в горите, предстои да разберем сега. А дали не можем да вдигнем малко контраста на играта, за да се вижда по-добре, камата да я вдигнем? Не, няма да се получи. Не можем. Все пак по-добре се вижда от другия път. Тук в колибата намерихме и петна от кръв. Следи от кръв, както виждаш тук, Норче. Това е бая кръв, размазана по тази стена. Доста. Събрахме и няколко предмета. Да видим инвентара преди да включим следващия зрител. Намерихме може ли пак да върнем на този странен предмет? Това е някакъв ритуален предмет. Направен от клонки, кости животинска козина. Да. Имаме кибрит, мисля, отгоре. Точно така. Кибрит. Малко кибрит, с който, между другото, запалихме лампата в колибата, иначе беше още по-тъмно. Е, добре, че сте намерили лампата. Да видим какво друго. Това е страхотно. Ритуални камъни. Това е ритуален камък, който олицетворява нощта. Виждаш ли, тук има луна и звезди. Всъщност, и то виждам, че има още един такъв камък. Да, има още един. На нас най-вероятно ни трябва трети камък. Този представлява вятъра.
В една от книжките прочетахме, че човека, който е бил преследван от злото, е направил ритуал за защита, използвайки 3 или 4 камъка, 4-те елемента. Най-вероятно тези камъни ще ни трябват по-нататък, когато най-вероятно и ние ще се изправим пред този зъл демон и ще трябва по някакъв начин да се защитим. Значи още 2 камъка ни трябва в такъв случай? Най-вероятно да. Така, това е рисунка на диаграмата, която направихме в хотела в стаята на Адриано. Да, спомням си. Да, така, това е някаква странна, какво беше, спирала или някакъв кръг. Диаграма, за която си спомням, че той много е говорил. Точно така. Освен това, в хотела, докато аз бях в Гърция, вие намерихте в подземието ето този, този камък, син камък, който Скопели, този загиналия изследовател, е намерил по време на една от експедициите си в Перу. Така, имаме си Нора и Фенерче, което открихме тук. Имаме си и... как се казва това? Клоухамър. Шук, нормален, но да, с малкия Клоухамър. Израста, който може да тръпа. Кирка. Не е кирка. Чук, който може да вади пирони, каза Ви, която сега така се подготвя и тя за една мистична нощ. И още една ритуална ваза, която принадлежи на Калем. Той е стар приятел на чичото на нашия главен герой. И интересното е, че Калем живее тук наблизо. Той принадлежи към едно от племената, които населяват тук тази местност, така наречените Патагонски гори. Не знам дали претърсихме внимателно тази къщичка. Мисля, че да. Но не съм много сигурен. Може би следващия зрител ще иска да разгледаме. Да, най-вероятно. Да, и може би някой диша вече в слушалката. Възможно е. Има ли някой там? Имаме ли зрител на телефона? А, изкарваме. Да, имаме зрител на телефона. Добър вечер. Здрасти, хора. Здрасти, хор. Кой си? Приветик, кой е там? Ифо Хънгъм. Здравей, колко хубаво. Между другото, може и да има забавене, обаче, защото канала в Hitbox е офлайн. Hitbox офлайн? Сега, пред Twitch. Да, има някакъв проблем с канала в Hitbox, през Twitch, нали? Но, жалко. Да, малко ще повече забавенето, но все пак... Ти успя ли да гледаш играта до самия финал, миналия път? За съжаление, ние бях на концерт на Апокалиптика в Пловдив. Уау, Апокалиптика в Пловдив, аз съм пропуснал. Да, бяха в античния. Стига бе, как съм на такова? И Шинона беше там, и аз съм разбрал, че Апокалиптика са били в Пловдив. Щях и аз да отсъствам миналия път от предаване, но рядко се случват такива яки концерти. Как беше? Жестоко, нали? Супер беше. То беше всъщност като част от Sound of the Ages. Жестоко. Много, много яко. Или да използваме друга дума, не жестоко, а страхотно. Така, ние сме вече навън. Да видим играта сега. Вътре сме всъщност още в поливата. Съветвам всички, които искат да играят, да увеличат контраста на телевизорите си малко, тъй като играта наистина е леко тъмна. Между другото, ние решихме, че ще преинсталираме следващата... Казвам го това, тъй като това е казус за много геймери. Ние ще преинсталираме и ще върнем стария Windows, защото най-вероятно има някакъв проблем имаме с... Имаме доста проблеми с Windows 10 и да. Най-вероятно ще се върнем към Windows 7 поне за момента. Докато да, не се отстранят проблемите. Така, ние сме в колипката, тук, която гледахме много внимателно и благодарение, която събрахме тези предмети, които преди малко видях в инвентара. Мислиш ли, че има нещо, което пропускаме в тази стая? И би ли искал да огледаме или да излезем от клипката и да отидем другаде? Така, нещо до двете кутии виждам нещо червено. Така. Кашончето за двете... На кашончето отгоре ли? А, върху него. Да. Я да видим. Да видим там дали има нещо. Не. Ние тук общо взето разгледахме всичко, даже и в това второ помещение сега влизаме. Тук открихме нещо, но това е някакъв обект, който е бил намерен по време на последните изследвания в тази местност. Това е някакъв символ, който олицетворява, който прилича на това, което е открил в Буенос Айрес. Така. Но не можем да го вземем. Общо взето мисля, че всичко сме взели тук. Само нека да се обърнем и към другата стая. А отдясно върху самото ковчежи? Така, отдясно.
тук на тази... А той е съндъча, ли? Съндъка, да. Да, нека да видим. Ми... Тук... Тук няма нищо, ние май взехме от тук някакъв предмет. Това е... това е печка. И всъщност нямаме дърва в печката. Значи най-вероятно трябва да съберем дърва и да запалим печката, може би. Тук намерихме един медальон с много странен символ, който обаче нашия приятел не може да разчете. Ще моля колегите да пуснат и звук от играта тук в студиото. Нищо друго не намерихме. Значи най-вероятно или трябва да запалим печката по някое време. Ето между другото и вътрешното помещение на колибата, където открихме доста предмети, но нищо друго не можем да вземем. Много е тъмно. Ето тук един прозорец и нашия главен герой размишлява колко студено би било на хората, които решат да нощуват в тази колибка. Колко студени са нощите, а в този съндък не знам дали намерихме нещо. Много внимателно, много важно. Ето това е съндъка, който не можахме да отворим, Норче. А тук има, значи, пъзъл. Да. Какво ще кажеш? Искаш ли да го пробваме? Според мен на нас ни трябва някаква референция за този пъзъл, тъй като имаме 5 въртящи се елемента. Не са ли 4? 4 са май. Дръжка имаме и може би е някаква ключалка. Той казва, съмняваме, че само с ключ може да се отвори. Ние нито имаме ключ, нито имаме подсказка за тази загадка. Да излезем извън колибката, да видим навън какво има. Веднага отиваме навън. Въпреки, че Нора е страх лекичко. Музиката малко ми напомня за колат, между другото. Нали? Навън сме и е много тъмно. Сега, в ляво... точно така, в ляво и напред открихме едно много интересно място с един кладенец. Искам да те навигирам, тъй като ти не си успял да гледаш в края на миналото предаване играта. Ето тук, нека да се приближим до това място, в което откриваме ето този кладенец. А можем ли да правим нещо с него? Можем най-вероятно да правим нещо, тъй като тук ни подсказва, че имаме действие, но не знаем какво. И освен това място, приятелю, имаме... Но нека вече ти да играеш. Достатъчното опътихме тук. Да. Ето е колибката зад нас, като ориентир. Имаме посока на тук, навътре, може би в гората, или пък към някакво друго място отдясно виждаме. Някаква червена делва. Само кажи какво ти хваща окото. А върху кладенеца самото действие какво е? Като за слагане на предмет или за интеракция? Никой не знае. Никой не знае. Ако искаш, можем да пробваме с предмет. Да, може да пробваме, примерно, с някои от нещата за ритуала, които са. Ваза имаме кибрит, камъни. Кой предмет избираш? Да пробваме, може би, първо с някои от камъните. Добре, искаш да пуснем камък в кладенеца? Да, евентуално, ако стане да бъдем като дълбочина или нещо. Не става с камъчетата, а те ще ни трябват после за някакъв ритуал, най-вероятно. Да. Ето и Ви тук се пропълзя при нас като малко дете. Седи и зяпа в телевизора и се чуди какво да направим с кладенеца. Да видим други предмети, ако искаш. Бери да пробваме с вазата. Добре. Я да видим. Ние нямахме нищо. Момент само. Нека да натиснем G. Имахме един вълшебен бутон, който ни подсказваше какво трябва да направим, каква ни е мисията. Я да видим. G ли беше? Секунда. Значи, първо казва, аз трябва да се присъединя към експедицията в базовия лагер в Патагонските гори. Това мисля, че сме го изпълнили, защото ние сме там, но все още не сме го завършили всъщност. Трябва да открия този предмет, това парченце, за което ми спомена Лаура. Той е намерено от Корхю. Трябва да е някъде тук. Между другото, въпросната Лаура ни спомена за някакъв много важен предмет, който трябва да открием и ние не знаем какъв е.
който ще ни е нужен, за да влезем в едни пещери, които те са открили тук наблизо и в които пещери се губят следите на експедицията. Там нещо се е случило вътре. И третата ни мисия, Ифо, е, че Енеко споменава за някакъв много ценен обект, който аз трябва също да открия и да пазя много внимателно. Трябва да открия този обект възможно най-скоро. Значи имаме да търсим два предмета, но и ние не знаем какви. А възможно ли двата предмета всъщност да са един и същи, евентуално да са тези от инвентара, който е за ритуала? Не, ако ги бяхме намерили в инвентара, щеше да ни покаже, че мисията е изпълнена, нали така? Да, въпреки че и аз съм мисля... А той ги маркира? Имаме печка, която изисква дърва. Може би това е едно от местата, на които има някакво горещо място. Имаме кладенец като горещо място и ако искаш, разгледай наоколо, за да видиш нещо друго. Ами, да, може да разгледам. Ти мисля, че спомена, че до пътечката, до колипките имаш като пътечка. Можем да я пробваме. Хайде, нека да се върнем. Така, ето тук, да, напред има някаква като червена делва. Толкова трудно се вижда. Ти увеличил ли си контраста на телевизора си у вас? А, ти ни гледаш през Twitch. Аз гледам през компютър. Добре. Ами, това са пак някакви норче... На ритуални артефакти, които принадлежат на Калем. Така, и какво казва още той? Който разбрахме, че е приятел на чичото на главния герой. Да. Калем живее на някаква локация наблизо в някакво село, друго племе. Но явно не можем да вземем да нищо тази около, делба. Да огледаме с поглед и ще ни кажеш дали забелязваш нещо. Това е пътя към кладенеца. Това е колибата. И да видим дали нещо друго не просветва. Да, ето тук имаме друга посока в дясно. И тук се връщаме отново при... Или това е същата посока? Мисля, че това е някаква нова посока тук. Нова посока е, да. Навътре в гората. Искаш ли да влезем натам или? Да. Добре. Навътре в гората. Ние сме точно при дървото, между другото. Кажи ни, на къде искаш да огледаме? Наляво, надясно, надолу? Тук мисля, че има някакво мостче, по което можем да минем. Ами, ако може първо да заобиколим дървото, видим нещо около него, ако има. Да заобиколим дървото. Отляво можем? Отдясно не можем. Значи отляво тръгваме? Да. Натам? Изобщо не се вижда. Тук има нещо като мост. Ами да видим мост. Добре. Едва се вижда този мост, но времето ти изтече, приятелю. Мерси за това включване. В момента, ях колко е светло, ето ни тук и тримата в момента, увеличете си контраста на телевизорите, примерно. За да може, когато ние се включваме от тук, изобщо да не може да ни видите. Точно така. Пиши на Winners, приятелю, мерси много, че ни звънна. Окей? Там ли си? Ивчо. Ивчо се загуби в гората. Тук си. Хайде, чао-чао. Чао-чао за сега. И телефонната линия оставена отворена за следващия зрител сега. Ягре Пантер казва, в момента наблюдаваме бой на негри в тъмна нощ, както е казано. Чуваме обаче сега следващият зрител, може би. Изчакваме маничко. Даваме ви Алло. Момент. Ало, кой е там? Аз съм... Роро ме познава. Роро? Любимото ти, коя Роро? Е тази личност? Ау! Това е... Ти идваш ли на Gaming Nights? Да. Познавам те, обаче просто в момента не мога да се сетя за името ти. Даже мога да ти опиша как изглеждаш. Винаги си усмихнат. Ники знае. Бисер. Да, така. Бисер! Да. Бисер! Здравей, Бисере! Заповядай в играта. Скачаме в тъмницата. Дано ти да успееш да видиш. А, ти се обай само да ни поздравиш. И няма ли да поиграеш да. Малко? Не, нищо. Нека да ни поздрави. Поздравявай ни. И след малко се връщаме към играта. Здравей, всичко най-хубаво и да продължавате така. И никога да не спирате. Никога.
Супер! И ние те поздравяваме и те чакаме на обновения Gaming Nights, когато стартираме в един нов клуб в неделя. На 11. Не тази неделя, ами следващата неделя. Да, този вторник няма да ходиш на Gaming Nights, защото правим една почивка едноседмична. Но от 11, което е последващата неделя, ние да, сме не, на линия... Да, не тази, не следващата, ами последващата. От колко сутринта? От 11? От 11 и до 10 вечерта. Или 9, когато се появите. Иха! Яко, нали, чак ми притерпява под лъжичката. Каква отговорност е да забавляваме хората цял неделя? Всъщност, те сами ще се забавляват. Да, ние ви предоставяме компютрите и конзолите и настолните игри. Вие може да и ние си почиваме с вас да си играеме. Добре, супер. Чао, Бисере, до скоро. Мерси, че се обади, приятел. Много здраве на вас и на Вихи и на всички екипа. Благодарим. Благодарим. Ай. Чао. Сега отваряме линията за следващия зрител в Мист. Шорс. Толкова е тъмно, че просто се плаша направо. Дали скоро ще успеем искаш да... Искаш ли преградка? А? Искаш ли преградка? Да, абсолютно. I need it. Ще седим и ще се гушкаме всички заедно, за да не ни е страх, докато играем страшната игра. Така, дали вече имаме следващ зрител на линия? Как ще народе? Народа е правилната дума. Вече сме две двойки. Изведнъж Мист се клонира. От един станаха четири. Много ще трудно се водим така. Да. Кой се уважа? А, познай. Това много обичам. Мисля, че това не е толкова трудно сега за познаване. Трябва се обажда. Норчето позна първа. Аз вече хващам гласове всякакви. Тарянчо, какво правиш? Как си? Гледам си любимото предаване. Почивам. И ние си слушаме любимия зрител и също си почиваме и сме, готови да продължим нататък, нали? Избрахте ли кой ще пътува за щатите на 6 и 7 ноември? На BlizzCon ли? Да. Всички! Всички отиваме! Така ли? Да, между другото, къде се провежда? В LA ли е? Няма идея. Защото ако е в LA, този път наистина много искам пак да отида. А този BlizzCon май нямаше да бъде в щатите? Не бе, къде ще нямаш се бъде? Нямаше ли да някъде в Европа този път? Може би се бъркам с нещо друго. Да, да трябва да... знам някъде в Южна Калифорния, ако не се върши. Може би нещо съм объркала. А, чай сега, BlizzCon беше близо до LA. Много близо до LA. Някъде в... Не. Точно отстрани до LA. Някакво друго място забравихме името, но не е известен град. Аз го гледах някъде на една карта. Признавам. Така, да видим играта сега. Между другото, да не забравя. Мите, брат, ако гледаш, много поздрави. Добре, браво на Митко. Сега, при дървото сме, да видим къде достигнахме. Много е тъмно, ужас. Нямахме ли някакъв фенер? Ние не можем ли да ползваме фенера тук? Ние нямаме фенер. Ние имаме фенер, обаче не можем, не можем да го ползваме. Сега, секунда. Нищо не правим. Връщаме се в ляво от дървото при моста. Където бяхме преди малко. Минаваме по моста. Да видиме. Нямаме посока напред, обаче искам да гледаш внимателно. Така, нямаме нищо тук по земята. Да видим, така хубаво да претърсим. Ако забележиш нещо, ни кажи. Забележиш това нещо. Някаква активност някъде нещо. Не виждам. Ръчичка. Ръчичка, да видим какво има там. Хайде да видим. Едно от трите канута, които построихме, за да стигнем до по-крайните места на експедицията. Точно така. Значи сме на брега на реката и това изобщо не е мост, ами това е кей. И тук има някакво кану. Ние, разбира се, не можем да го вземем, но евентуално можем, като се съмне, ако доживеем нощта, да подкараме. Слушаме. Не може да влезем в кануто и да разгледаме. Да пробваме пак. Нямаме нищо. Нищо не се случва. Не. Може би първо трябва нещо да направим друго преди да се качим на каното. Като да си ползваме фенера. Да. Примерно. През дървото нямахме друга посока. Не. Май не. Ами този фенер може ли да осветнем към реката? Не. Не работи ли така? Не работи така. Странно. Нямаме. Ето го от дървото. Това е най-отдалеченото място тук, до което можем да стигнем.
отзад зад нас е къщата, вижте. Mm-hmm. Къщата, кладенеца, печката. Това са за сега нещата, които откриваме и не можем да намерим място, откъдето да напреднем. Да се върнем назад към къщата. Добре, нека се върнем. Колеги, хайде назад към къщата. А искаш ли да влезем вътре или искаш да огледаме какво има около нея? Не знам вие дали ме чувате, но аз не ви чувам. Не ни чуваш ли? Чуваш ли ме сега? Добре, чухте. Да, кажи, искаш ли да влезем обратно вътре в колибата или искаш да огледаме... Норчето я чувам доста слабо, между другото. Какво има около нея? Да, ако можем да усилим микрофона и на Норчето. Ние тук я чуваме в студиото много добре. Така, искаш ли да влезем в колипката, пита Норчето, и да огледаме, или? Да огледаме дали има някаква друга посока първо. Към кладенеца, ако не се лъжа. Да отидем към кладенеца, добре. Да се доближим до него или да огледаме около него? Първо да огледаме около. Добре, нека да се отдалечим само с едно каре назад, за да огледаме около кладенеца. Сенера, може ли да светнем около кладенеца? Хайде да го пробваме. Добър опит, но... Но нищо не се случва. А вътре в кладенеца? Ако светим с фенер вътре в кладенеца, нещо ще се случи ли? Не става. Добре, около кладенеца виждам да има. Не, с фенера нищо не става. Между другото, вътре в колипката забравих да кажа, че по радиостанцията с нас се свърза една жена, която крещеше и казваше помощ, помощ, помогни ми. Всъщност тя е оживял член на експедицията, но ние не разбрахме къде се намира тя. О, чудесно. Да. Тая женичка скоро няма да намерим колко също. Не е жива. Няма да намерим жива, така смяташ тя. Не, няма да я намерим скоро, казвам. Според мен опита ни с последните няколко игри показва, че всъщност експедициите не водят до нищо добро, така че не дейте да ходите на експедиции. Никога не отивайте на... Ако ви... Попитат дали искате да се присъедините към експедиция, отказвате с всичко, което имате. Освен ако не искате да бъдете герой в мист. Може би в самата колипка не сме открили още неща, не знам. Може да се върнем назад към колипката. Добре. Може би там има още неща. Фотоапарата са тази, между другото. Вече нямаме фотоапарат. Искаш да използваш светкавицата, нали? Не, не само. Влизаме вътре. Да. Да огледаме пак колипката. Може би сме изпуснали много неща. Я да видим тук, докато сме на тази позиция. Или контролирай ти играта. На къде искаш да тръгнеш? Да огледаме внимателно всички обгинат стаят. Както добре. Я виждам от момента. Каеме посока направо. Нека да огледаме. Оглеждаме. Нека да огледаме. Някой типа където не трябва, между другото. Да, в смисъл, така. Имаме посока направо, ама не, нека първо да огледаме, а не да тръгваме напред. Връщаме се към вратата. Така, хубаво оглеждаме всички възможни посоки. Колеги? Колеги, какво правим? Добре ли сте? Будни ли сте? Гад. Така, ми имаме посока само в дясно към вътрешната стаичка и в ляво. Някак като цяло да разгледаме стаята. Може би има нещо, което сме изпуснали.
Така. Ами тук в момента виждаме радиото, по което разбирам, че сме се чули с... че сме чули жената от експедицията. Нещо другото, което да не сме забелязали? Ми ето това нещо, което виси там. Ви каза да види това нещо, което Dream виси, catcher. Да. А тук също курсорът ни показва, че явно има нещо, което да правим с този капан за сънища. Нека да се върнем при този тотем и да го разгледаме. Това не е тотем, ми по-скоро капан нещо. Капан за сънища е това. Капан за сънища, да. Липсва едно от нещата му. Има ли нещо, което може да кажа? Ники забеляза, че там липсва нещо. Така, нека да се синхронизираме. В момента слушаме те, приятеля, какво искаш да видиш? Капана за сънища, да погледнем по-обстойно. Добре. Да видим какво може да каже героя. Нека да го гледаме внимателно. Виж ли как липсва точно едното? Липсва нещо, каза Ники, но... Няколко неща липсват по-скоро. Да. Аз много-много от този капан не виждам. И ние спокойно. С този контраст. Не си сам. Да отворим инвентара. Да. Два камъка, кибрит, ритуалните клечки, документи имаме един, синия камък от да хотела. Да поставим първо двата камъка и след това и четвъртия ритуални клечки. Добре. Да ги пробваме. Добре. С камъните според мен няма да стане. Това си е чисто изстрел в тъмното. Нека да пробваме камъните тук. А! Не се изтрува повторен опит. Да. Съответно не е това нашия предмет. Тук пише, че има чаша с перо на кондор вътре. Или някаква стъкленичка с перо. Наблюдай внимателно. Виждам ръчичка и ако мога да натиснем. Я да видим. Да, когато натиснем се появява точно този текст. Значи явно целта ни е да го вземем отвътре. Трябва да намерим начин да го извадим. Да. Да. Перото ли? Какво има вътре? Перо на кондор има вътре. В стъкло. В стъкло. Да пробваме с чука, ако мога да го изкараме. Добре. Ето стана! Да. Браво, супер! Браво. Извадихме перото. Да пробваме да го сложим някъде. Надявам се, че Калем ми прощава, че развалих... Да, да го сложим върху липсващата част на капана за сънища. Аз не съм сигурна, че имаме всъщност активност върху тази липсваща част. По-скоро активността ни беше да вземем това перо. А можем ли да видим долу, точно там, където липсва парче? Малко по-надясно? Не. Няма, нищо не се променя. Значи ето, пропуснали сме едно нещо в колипката, сигурно има и куп други неща. Да, браво. Търсим още два камъка, между другото, от ритуалните. Можем да ги намерим някъде тук, но... Да отидем до камината. До печката. Ние сме доста набързо, но гадахме подробно. Къде беше камината обаче? Момент само. Това е печката, искаш да кажеш, а? Да, печката. На печката отгоре можем да сложим нещо, а освен това... Имаме активност, има ръчичка. Има активност върху печката и върху отвора на печката. Малко по-надолу. Въпросът е дали може да отворим печката? Отвора на печката е леко вляво. Може би колегите и те не виждат долу нищо от играта. Не бих се учудила. А не, самата печка, колеги, под плота нямаше ли... от лявата страна. Нека да я доближим. Да почнем с това, което виждаме. Да пробваме отвора отгоре. Значи, отгоре има капак, а под капака, ето тук, малко по-надолу, no loot in the container. Да, има отвор, който ни казва, че вътре няма дърва. Тоест, един вид трябва да запалим. Най-вероятно трябва да запалим печката. Имаме кибрит, кибрита, да. Дърво. Но нямаме дърво, да. Нямаме дърво, нямаме подпалки. Ако пробваме с стария документ... Ти не разсъждавай. Ти защо читваш сега? Поемах инвентар.
клечки, дето са от ритуалните клечки. Добре. Може да ги сложим вътре в печката. Ще пробваме. Може да пробваме, но може и да не са достатъчни. Предмета с клечките под кибрита, който е. Да. Нека го вземем и да се пробваме да го сложим в печката. Дали стана? Май не. Отдолу, където е ръчичката, да. Штрак. Където е ръчичката, трябва да кликнем с предмета, да видиме. Не може, не става да направим това. Не, той се опитва отгоре, не е на отвора. Но трябва на отвора по-скоро, да. Където на се слага да дърветата, да. Долу, където е окото, долу в ляво. Малко нагоре. Така, да пробваме пак. Ето да пробваме пак, да, с клечките. Трябва да селектираме клечките. Взимаме клечките от менюто, ще се ядосам. Така. Ай, не, ритуалните клечки, а не кибарита. Ритуалните клечки, да. Е, сега Норчето ще поеме контрол над играта и ще оправим нещата. Секунда, сега ще влеземе в синхрон. Цвятко днеска не е във форма нещо. Затова ще предаде щафетата на някой друг. Може да накараме Ате да спре да играе CS долу в студиото ни и да играе на играта, защото той много добре се справи, когато така, теб те нямаш. Така, нека да видим пак от инвентара. Мисля, ритуала. Не, долните. Под него, под него. Ле. Голяма излагация. Така, не. Но тук трябва да се сложи нещо определено. Нашия главен герой казва, защо ми е да правя това. Тази гледна точка, да огледаме всички ъгли на екрана. Добре. Няма някаква друга сигурност. Добре. Но трябва да махнем клечките. Да. Излизаме от хихчето долу. И оглеждаме внимателно какво друго има тук. Около печката, може би. Да. Фенер, който не можем да вземем тук по стената, няма нищо. Имаше някакво око в страни. Да, ето едно око имам, но то е за печката. Тук в ляво от печката има ето този медальон, който ние открихме, но не можем да го вземем. Така. Това е върху... Липса да го снимаме. Не можем, нямаме фотоапарат. Така, че... И докато сме тук, оглеждаме още надолу по пода, примерно, или ето тук в съседство, това, което видяхме по-рано, още един странен предмет, но и тук не можем да вземем нищо. Много да огледаме отстрани на предмета. Така. Тук има някаква дървена ограда. Мога да разгубим. Нямаме и активност върху оградата. В дясно вече влизаме в второто помещение с съндъка, който не можем да отключим. Ние там освен съндъка друго не сме намирали. Ми не намерихме разни неща. Да влезем все пак отново. Да влезем отново в дясно, добре. В дясно влизаме. Така, нека тук да огледаме. Сега, има в ляво, отдолу намерихме някакви неща миналия път. В тъмнината не се виждат много предметите, но... Тук някой е спал. Най-вероятно това е нещо като спално помещение. Долу има някакъв фенер, който свети, него може да знае. Не. Така... Нямаме съндъка нищо. Да пробваме. Съндъка го знаеме. Съндъка го знаеме и в него има ключалка за малък ключ. Вдясно от съндъка леко имаше някаква. Добре. Вдясно от съндъка искаш да погледнем. Веднага се завъртаме вдясно. От съндъка. Вдясно. Така? Да, тук. Това е някаква кърпа, може би хавлиена, но не можем да я вземем. Имаше някакви очи се появяваха. Ниги ли бяха това? Я да видим. Малко по-нагоре, да дигнем. Момент, в дясно, по-нагоре от плата. Имаше и ръчичка се появи, даже. Да, ръчичката се появи на прозореца. Не ми се струват като стълби всъщност. Но нека да видим тук около... Наляво. Като стълби ли ти се струват? Да, струва ми се като стълби за нагоре. Да, и на мен. Да видим. Нощите могат да бъдат много студени на това място. Този прозорец е бил залостен с дъски. Да и не е по-малко да вземе дърво. Какво? Да, дъски? Да, дъски.
Ники, няма да подсказваш. Да пробваме чука върху дъските. Добре, чука върху дъските. Чука върху дъските. Чука е в дясно. Така. Тесла. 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 Стана! Браво! Супер, браво! Страхотно. Разбихме прозореца и взехме няколко дъски. Отиваме веднага при печката. Така, още веднъж напред. А, там. А. А, не са за тука. Или пък какво? Или загоре не са, не се знае. Интересно. А какво е описанието на предмета в нашия инвентар всъщност? Описанието е... А има пирон в единия край. Може би заради това не става? Да, има... Може да ползваме отново чука върху дъската. Явно трябва да оставим първо дъската някъде и след това да можем да сложим... да използваме... Пирона. Обаче времето злата приключи тук и ние ще се върнем веднага след рекламите, приятелю, а ти пиши на winners@nextv.bg. След рекламите Мис продължава със следващия зрител на 0879545879. До след малко!